Здравейте, България, non-duality, недуалност България. Днес темата е недуалност и ум. М, Този така скъпоценен инструмент. Това, което постоянно бърбори, обяснява, тревожи се. М, м. Пробуждането е през ума. Ума, това е етикет. Ума е нещо, което е квинтесенция на лудостта, наречено аз мен. Това е еманация, това е черешката на тортата на аз мен. Ума е нещото, което бърка нещата, което обяснява, че това е истински свят и че това тук е истинско тяло, отделно от този сън, което само се движи от свободната воля на ума. Това е абсолютна лудост. Много нежно е описано в Библията като първороден грях. Това е написано с много любов и състрадание. Не, това е чиста лудост. Умът е върха на лудостта. Когато се види, че всичко това е сън. Това е нещо като изкуствен интелект, който за теб Бог създава преживяване. Преживяване на свят, преживяване на тяло, на движение. А, и тогава ума изчезва. В реалността няма ум. Няма такова нещо в реалността. Но лудостта се появява като ум. Това е лудостта. Ума не може да се пробуди. То е самата лудост. Ето сега, в този момент, всичко е чисто преживяване за теб, Бог. Чисто преживяване. Сън. Какво има тук? Визуално поле, форми, картини. Всичко е в съня. А лудостта казва, това е истински свят. Нищо общо със Северния Елен. Нищо общо. Движението. Всичко това е в съня. Самия сън се появява като движение на тази ръка. Няма отделно тяло, това отделно от останалото, което тази бойна единица има собствена ръка. И това някак си движи тази ръка. Няма такова нещо. Всичко това е лудост, абсолютна лудост. Ти нямаш граници. Ти не си това тяло, ограничен. Нямаш нищо такова. Това е в съня. И съня се появява като движение на това, на тая китка. Това не е свързано с това по никакъв начин. По същия начин, когато сънуваш през нощта и нещо се движи там, кое движи кое е част от кое, или всичко е една картинка, едно преживяване. А,
Ти нямаш нищо общо с това тук. Някак си някой ни е подарил за Коледа виртуални очила, нещо. И в момента се плейва тази хубава игра, подарък, преживяване, наречен живот. И толкова сме забравили това, че това е подарък. Така сме се оплели. Не може да се оправя. Не, не е голяма работа да се пробудиш. Просто всички са луди. Абсолютно луди. Няма ум. Ума е лудостта. М. Явно търси проблеми, как ще спаси страшното утре, какво ще правя, тук ще се застраховам там, това е. Лудост, пълна лудост. Сега ще се нахраня, аз ще се нахраня хубаво. Да се натъпча така, хубаво да се нахраня. Не може да се нахраниш, това е сън. В съня има движение, има вкус. Изчезва вкус, изчезва. Ти не можеш да се нахраниш. И да, в същия момент хранене се случва. Но няма такова пристрастяване, нещо, аз да се нахраня, аз да се напия, аз. Ние сме трезви във всяка ситуация. Колкото да е луда и пиянска да е. М. Но лудостта, наречена ум, това вече е нещо друго. Там изтрезняването е. М. Единствено защото се идентифицираме. Вместо да видим какво е наистина тук и вярваме на лудостта да ни разказва какво е. И тя е лудост, тя не може. Тя затова е лудост. От гледна точка на недоумността, всички хора са за освидетелстване. Както малките деца се раждат с жълтеница. Може да не знаете, някъде сега дойде, че когато се роди едно бебе, има просто още с раждането има такава бебешка жълтеница, която е нещо нормално, при всяко бебе не е проблем. После се минава в същия начин. Някъде около 3 години се прихваща тая лудост, наречена асме. Неизбежно е. Неизбежно. И точно тогава, просто на всеки трябва да му се сложи. Неизбежно. Той е луд с жълта книжка. Да. До момента, в който не може да си хвърли жълтата книжка. Всеки е луд. Психиатрите са луди, психолозите са, всички са луди. Абсолютно луди.
М, м. Искате да се излекувате от тази жълтеница, от тази жълта книжка? Ние сме на среща. Аз се учавам. Пишете ми. Ще се пишем, ще се виждаме онлайн. Каквото там. Ако не, приятна лудост.